Изразителят тук чопли семки, да вземат от единия държи, другият би. Йордан Йорданов обвинява полицаите Красимир Никифоров, Румен Върбанов и Петко Ганчев в нанесен побой. Каза, очите на мене ли са? Очите каза на мене ли са? Що бе, Йордане, какво стана? Ми каза, ти казаха, че ще ми извадят очите да не ги разпозная. Това ми каза и това е истината. Предаването разказва реални житейски истории. Участието на страните в съдебната зала и представянето на писмени материали е изцяло по тяхна преценка. Съдебните решения и присъди нямат законова сила и не ангажират гражданите и държавните институции. Съда влиза, показва практическите начини за защита на нарушените граждански права. Добро утро, уважаеми ранобудни зрители на ТВ 7, Терминал 7 и единственото сериозно съдебно реалити у нас, за да влиза. Добро утро на чудесната публика! Днешната тема е болно място в нашата действителност. Става дума за полицейско насилие. Изобщо не искам да влизаме в полемиката за това докъде може да се стигне при разпити от страна на полицията. В условията на висока битова престъпност има много гласове за по-твърда ръка от страна на полицията спрямо престъпниците. Но важното за нас, като единствено сериозно съдебно предаване, е да гледаме какво казва закона. И тъй като нямаме специални закони, като в някои страни по света, които се борят срещу световния тероризъм, при нас бой от страна на полицаи е тотално недопустим. А в днешния случай става дума точно за това. Йордан Йорданов от затънтеното село Душевски Колиби, това е община Севлиево, обвинява трима полицаи в побой. Нека видим подробностите от нашия заклет репортер Васил Христов, който все още живее с мотото «Правете любов, а не война». Историята, която ще ви разкажа днес, се случва в махалата Душевски Колиби, в полите на Балкана, близо до Севлиево. В нея са замесени много хора, но всички те си задават един въпрос. Защото сме бедни, ще ни бият ли? Те колкото хора са останали тук, всичките са и тъй. Война. Истинска война е та мала. А махалата Душевски Колиби е толкова отдалечен от света, че приказката «Цар далеко, Бог високо» е проверено вярна. В малката общност цари омраза и взаимни обвинения в какво ли не. Най-често подозират Йордан, който живее със сестра си в бащиния им имот от началото на 90-те години, когато остават безработни. Йордан е вечно обвиняем в махалата. Отрещаме една теца Митя, се казва. И между тя на русинската къща и нейната къща има път. Малък керен път. И аз усетя и те с усетията на дворът. Тук са се заметили с някои бащи, тук бащи има, там, то разгледано всякъде. И аз мина да събера усети и она теца Митя, отде се появи, като се развика ти, този ми казва от къщата, къде се развика. И взима едно куче тук, с кучето ма гони до тук. Я тук отдолу имам един рис, тук не се казва. И тя отива от тях и го пита какво да прави. И он не казва, ще икаш полицайки. И няма след час, тук час най тук трима. Аз питам какво искате, влизате, тук почва да ма бият. И как така влязох? Ами тук представя вратна и даже чупи езикът. Езикът е на вратната го нема. Почват и тук слагат, и почват да маритат. Един голям такъв, почват тук да маритат с чупиците. Един час. И тук имаше един колан на масата. Иска да ме душат даже. И единият тук чопли семки, дездамът от единият държи, другият би. Ще ви кажа защо. Защото на софианците им съм казват бъл резачка. Там построят. И те идват и казват къде е резачката. И той там. И се запънава тук, разбираш ли, резачката, резачка.
А пак резачката взимаете, а същата Марина долу де живей. Трима, трима бяха. И той това беше за сията. Добре де, и после тръгнаха си. Какво става? Тръгнаха си, нищо. Кой те намери? Ами тя страни, тук бяха до горе, у едни куши тук, горната мала. И си идат, разбираш, и те, като видяха, че те си идат отгоре, обърнаха тук ладата с ряз. Ама с ряз. И за намина, ай той тук. Той беше цялата работа. И после? Ами и нищо после. Болница? Болницата, пчело и операцията. И готово. Йордан е настанен в болница. Направена му е тежка операция. Спасяват го. Но става въпросът, защо се стига до тук? Твърдят, че в основата на омразата срещу него и сестра му стои една жена на име Марина Семова. Така казват. И думите им имат просто обяснение. Тук е война в Тъсколюб. Тъсколиба, така си. Нашата мала е война. Всички се мразят, как кучата се мразят. След тази доста покъртителна история искам да посрещнем и жалбоподателя Йордан Йорданов, придружен от неговата сестра Цанка Йорданова. Те с труд успяха да стигнат днес до София от село Душевски Колиби. Нека заповядат. Заповядайте. Заповядайте и се радвам, че стигнахте. Как се стига от това село? Аз видях, че шосето е разбито. Не, ви заповядайте и вие тук. И двамата зад банката. Да, ето да, така. Да. Как стигнахте? Как се стига от това село? Има ли редовен транспорт? Няма редовен. Няма редовен. Пътуваме 5 км пеш, за да си купим нещо от магазин. Нито превози през горите пеш и обратно. Разбрах, че и хляб получавате един-два пъти седмично. Да, минава един от... А зимата какво става? Когато може да излезе хляба, излиза. Когато не, не. Сами се. А колко души живеят в това село, така раздирано от доста противоречие? Ами, има 7-8 души, обаче те, дето са накупили къщи там с много пари. Да. И обзавеждат и живеят. Така, ага. Пък но иначе 7-8 души живеят в това. Да, имаха, няма. Малко хора сте. Малко са. Ми селиха, се продадоха си къщите хората. Разбрах, че има някакви обвинения в кражби, изчезват някакви предмети. Откъде тръгва всичко това? Ние се прибрахме около 90-те години. Майка ни се разболя, не искаше да я даваме на дом. Аз съм работила в Габрово. И... всичко минаваше нормално, завъдих се животни, бях счетоводител в Народна банка, обаче така или иначе останах на село и без това сме селени. Yes. Всичко вървеше нормално, докато се появи тази Марина Семова, която почнаха да зачистиха просто набезите на кражби и така се стига, че... Ту взаимни обвинения, някакъв раздор се стига, около, реално погледа. На тази Цветана Митева, която извика полицайти, тази жена е откраднала, присвоила около 360 кг живот игло, като аз съм подала жалба в полицията. Има го написано там и никой не обръща внимание. Разбрах. Тази сега... Марина говори, че са имал с полицайти, че им дава продукти и така, докато но, се това стигне... се говори. Говори нали? Се. Да, разбрах. Това се говори. Разбрах. Сега... не сме видяли. За сега ви представихме твърденията на Йордан, който е тук. Ако те бяха единствените подкрепящи обвинението, щеше да бъде неговата дума срещу думата на полицаите, което за съжаление е вярно за повечето случаи на полицейско насилие. То става в полицейски управления. Там сте вие срещу полицаи. Вие казвате биха ме, полицаите казват глупости. Толкова добре се отнесахме с него. Но в нашия случай има и свидетели на инцидента. Нека чуем и видим единия от тях. Той отива да връща животните, Цветана го вижда на улицата. Тя е второстепенна на улица и казва, че бил щял да влезе в къщата и да краде.
И отивало Христо Кънев и го попитала какво да направи. Христо Кънев е казал, повикай полиция. И тръгваме с Денчо в горната махала има един човек да се смелим на царевичка за 6 пиленца. През той време полицайите идват тук, разбиват, правят, труват каквото са правили, каквото ви каза. Ти какво ми видя? Идвам и с Денчо отгоре и още отгоре от завоя, видяхте този завой, чувам като тук с крясъци. Къде е ризачката? Кажи къде е ризачката? Аз почвам да тичам надолу, но аз с слабо сърце отивам до входа на тази вила и виждам. Сега, ако искате да ви покажа точно де беше спряна колата, виждам. Тримата полицаи бягат и излизат. Като единият мятка тук нещо, той мятка колана му, нали, аз не знам. Виждам и ги качват в колата, аз до къщата припадам. Вече викам Маринена е този човек. Биха ли го, брат ми? Какво стана? Каза, че ти как искаш, каза, на този бой, ако бяха 100 кила човек, вика, да съм умрял. Как ще го бият, викам, оттам пълзиш компо и този път, вижте, ето вилата е там, колко и на разстояние. Идвам тук, вратата, открадват ключа, разбиват, и си сиди, влизам и тук. Те се качват. На две колелета се обръща колата 0627. Мятка ми не иска да спра. Ще се обърнат само и само да избягат. Аз идвам тук, всичко ви казвам разбито, опряено. Тази кофичка с вода го заливали ето тук, зад вас, на това място. Целият, тук косата му обърната, целият в кръв. Една локва кръв, една локва вода. Изнесоха го, качаха го на линейката и аз до него. И отиваме в Севлиево, по пътя за Севлиево. Аз го дръжам за ръката, брат ми, той вика... Къде сме сега, вика? Къде сме? Викам, как? Къде на душаво? Каза, очите на мене ли са? Очите, каза, на мене ли са? Що бе, Йордани, какво стана? Ми каза, ти казаха, че ще ми извадят очите да не ги разпозная. Това ми каза и това е истината. Сега, естествено, тримата полицаи също имат своя версия на случилото се и Васил Христов ще ви я представи веднага в следващото видео. В показанията си, тримата полицаи, герои на днешното ни предаване, твърдят, че никога не са влизали в дома на Йордан, а напротив са стояли пред вратата на двора му, който той сам е отключил. Полицейски инспектор Върбанов е съставил предупредителен протокол по член 56 от закона за МВР на Йордан да не ходи в дома на госпожа Колева и да не се саморазправя със същата. Йорданов не подписал протокола. След това тримата полицаи твърдят, че са си тръгнали с автомобила в посока село Столът, община Севлиево. Сега любопитното е, че според полицаите, те дошли, поговорили с него, предупредили го, тръгнали се и някой го пребил този човек. Но странното е, че полицията не търси този известен, неизвестен извършител. Що ли? Но сега, естествено, тримата полицаи не се явяват днес, но те имат защитник. Както разбирате, днешното ни дело ще бъде наказателно. И ще се води от прокурор Марин Маринов. Обвиняемите пък полицаи ще бъдат представлявани от адвокат Боян Рангелов. Аплодисменти за него. Заповядайте, адвокат Рангелов. Само искам да разбера, моля ти се, от теб, Йордане, тежко ли беше в болницата? Колко време беше ти в болница? Около седмица. Около седмица. А имаше ли болки? Имаше ли? Имаше ли операция ли ти правиха? Да, че имаш. От тук до тук операция. Рязали са те отгоре до долу операция? Рязано тук е тяло всичко върнато. Перитонит. Ужас. Палям перитонит. Разбрах. И Габро идва доктор Цанков. От земля няма хирург. Добре, ти помниш ли ги полицаи? Как стана това нещо? Как те нападнаха изведнъж ли? Как стана? Мами, как? Чупиха вратата, влизат. Бях на масата, имаше един стол. Викам, ви пък какво искате? Няма 6-5, като ни черти и номер, влизат и почват да бият. Слагат те на масата.
А кога, как се появихте? Първо, не, не бяхте сама, нали? Бяхте с още един човек. Да, да, Денчо Цонев, той живее при нас. Да, доколкото той разбрах, ще има и свидетелство, прокурора го е разпитал, ще има да. Видеосвидетелство. Как, откъде идвахте? Какво видяхте? Видяхте ли ги тези полицаи? Видяхме ги. Ние отиваме да, с Денчо и брат ми, отиваме да смелим там другата махала. И брат ми се тръгна преди нас, нали? И ние от този човек не може да не свърши работа, отиваме в другата, по-нагоре. Да, и идвате и надолу. Идваме, много дълго не... Да, идваме, преди това какво сте правили, да, не е толкова важно. Само, нали, да, да. За да се поясни по... Да. Идваме и чувам на завоя, така като вървим надолу, като казва някой, кажи къде е резачката, кажи, викам край пак. Чухте гласовете? Чух ги гласовете, като аз преди две седмици, преди той, при изчезването на тази резачка, бях казала на кварталния Николай Недялков, все още я търси, да не би да влезете да прибиете брат ми, тъй като слагате го на дектора на лъжата брат ми, слагате еди кой си, който аз за тази Марина Семова, защото преди години също беше откраднала резачка, пак го обвиниха, но тогава бяха много културни полицаи, влязоха. И това, така нататък. Да, разбрах. В душевски колиби, детектори на лъжата, малко се съмнявам, по-трудно се стига до там, но това, което ще последва, изчакайте, сега ще последва самия процес. Това, което ще последва, е много сериозен процес, в който се гледа много сериозен проблем в нашето общество. Полицейското насилие. Така че ще избегна изключително оригиналните представяния на следващи няколко минути и ще бъда поубран. Вижте рекламите по ТВ 7. Гледате единственото сериозно съдебно реалити у нас – Съда влиза. Днес разглеждаме една много наболяла тема – полицейското насилие. И е време наказателния състав на Съда влиза да заеме високото си място. Пристав! Всички да станат влиза, почитаемия съдя Искра Онцова и прокуратурата. Добро утро на всички. Откривам съдебното заседание. Моля, седнете. Можете ли да се съберете? Така, тримата. Добре. Днес разглеждаме наказателно дело. Присъстващите в залата, прокуратурата в лицето на прокурор Маринов, Йордан Йорданов, който е пострадалият, нали така, прокурор Маринов, и ваш свидетел, предполагам, ще бъде. Да, госпожо съдия. Да, Йордан Йорданов. Както имаме още един свидетел, как се казвате вие? Цанка Маринова. Цанка Йорданова. Маринов. Вие сте сестра на Йордан Йорданов, нали така? Да. Добре, Цанка Маринова. И адвокат Боян Рангелов. Сега. Да. Вашите трима подзащитни, въпреки че съдът ви е назначил като служебен адвокат, т.е. те не са ви упълномощили, нали така, адвокат Рангел? Да, нямам изрично пълномощ. Добре. На тях, качеството на служебен защитник. На служебен защитник на тримата подсъдими Красимир Крумов Никифоров, Петко Маринов Ганчев и Румен Юлианов Варбанов. И тримата са полицаи на различни длъжности в ОД на МВР, нали така? Да се даде ли ход на делото, колеги? Не са на лице процесуални пречки за даване ход на делото, уважаема госпожо съдия. Да се даде ход на делото. Добре, делото започва с прочитане на обвинителния акт. Прокурор Маринов, ще ми помоля кратко само диспозитива по възможност. Разбира се, уважаема госпожо съдия, прокуратурата на Република България в лицето на компетентната районна прокуратура обвинява Красимир Крумов Никифоров, Петко Маринов Ганчев и Румен Юлианов Варбанов в това, че на установената дата и място, така как се установява доказателствения материал на досъдебното производство, първо, при условия на съучастие заедно в качеството си на длъжностни лица, държавни служители към областна дирекция полиция на Министерство на вътрешните работи, полицейски служители с изключителна жестокост, унизение и гавър с пострадалия, който е в напреднала възраст, извършили спрямо пострадалия фактически действия по нанасяне на физически удари в различни зони на тялото на пострадалия, така причинили множество удари в различни зони на тялото на пострадалия, по горни, долни крайници, коремна област, рамене, гръб на пострадалия, така причинили лека телесна повреда, което съставлява престъпление от общ характер, за което се носи наказателна отговорност. На второ място, по-отделно обвиняемите като длъжностни лица в областна дирекция полиция при Министерство на вътрешните работи превишили властта си, извършили разпит на пострадалия, без да спазат надлежния ред и да имат право на това, с цел да причинат вреда на пострадалия от неимуществен характер, причиняване на лека телесна повреда,
което съставлява престъпление по смисъла на член 280, алинея 1 от НК, за което се носи наказателна отговорност. По-отделно, обвиняемите извършили непристойни действия, грубо нарушаващи обществения ред, с изключителна дързост и цинизъм, което съставлява престъпление от общ характер по смисъла на член 325, алинея 2 от наказателния кодекс, за което се носи наказателна отговорност. На четвърто място, заедно обвиняемите целенасочено, след предварително като са се сговорили за това, извършили умишлени действия по увреждане на чужда движима вещ, разбили входната към недвижимия имот къща врата на пострадалия с цел безпрепятствено да проникнат по ненадлежния ред в имота на пострадалия, с цел физическа саморазправа с пострадалия, което съставлява престъпление от общ характер по смисъл на член 216, алинея 1 от наказателния кодекс, за което се носи наказателна отговорност. Уважаема госпожо съдия. Добре, благодаря ви. Адвокат Рангелов. Ами аз мога да ви попитам само за едно уточнение. Може би е техническа грешка. 282, ако е обвинението по служба, не е 280. Може да, би 282, аз това го забелязваш. Да, така, 282. Добре, престъпление по служба. Да, така, ами това аз е в качеството на служебен защитник съм длъжен да оспоря, нали, обвиненията, нали. Ако се бяха явили лично подсъдимите при така събрания доказателствен материал и фактите по делото, бих им препоръчал друга тактика, евентуално. Да, признаване, но не се давайте без бой сега, чакайте да свършим процеса. Но като служебен защитник нямам право да признавам от чуждо име вина и съм длъжен да оспоря изцяло обвинителния акт на прокурора. Да, добре. Предлагам да преминем към разпит на свидетелите. Да, кажете прокуратурата. Уважаема госпожо съдя, в районната прокуратура се получи молба от пострадалия Йордан Маринов Йорданов, по силата на която е предявен граждански иск с правно основание член 45 от закона за обществените договорите. Да, прокуратурата няма компетентност да се произнесе, затова ви я предоставям и представям в съдебно заседание. Добре, ако ще помоля пристава да ми я даде, считате ли, че е допустима да го конституираме ли адвокат Рангелов? Благодаря да пристава. Ами, пострадалият има ли право съдия, да се... Госпожо съдия, с оглед на затрудненията, които би предизвикало, нали, разглеждането на граждански иск и евентуално назначаването на медицински и други експертизи, аз мисля, че закона позволява, нали, на съда да не приема за разглеждане граждански иск днешното заседание и затова се противопоставям. Пострадали има право в друго отделно производство да докаже, нали? Добре, благодаря ви. Съдът обаче приема, че разглеждането и на гражданският иск няма да затрудни процеса, затова го приема за съвместно разглеждане. Искате за сумата от 30 000 лева за нанесените телесни повреди, щети, разстройство на здравето на пострадалия, така че ще бъде съвместно разгледан. Преминаваме към разпит на свидетелите. Какво има друго да каже прокурора? Виждам, че искате нещо друго. Това ли беше? Извинявайте, госпожо съдия, исках да взема отношение по допустимостта, но предвид вашето определение няма да се възползвам. Така че приема се за съвместно разглеждане. Пострадалият, да го разпитаме ли? Предлагам кратки въпроси, само нещата, които не са изяснени, да питаме към него. Прокуратурата въпроси. Разбира се, уважаема госпожо съдия, кратки въпроси. Пострадалия, разкажете пред съда какво се случи във връзка с посещението на полицейски служители при вас. Сега ще съкратиме какво се случи и цялото време ще отиде. Така. Господин Йорданов, вие лично познахте ли, ако сега ги видите лицата, можете ли да ги познаете? Познавате ли тези служители, виждали ли сте ги друг път? Красимир, Петко и Румен, тези полицаи. Само кратичко да ми отговорите. Спокойно, не се притеснявайте. Аз не съм бил полиция. Разбирам ви. Просто те след това и деяние са се приформили бради, тук стъргани, стригани на главите. Как да ги познае? Вие не ги познахте. Имахме донесение вътре в полицията с едни номерца. Де да ги познае? Те са приформили по главите. Да, това е на разпознаването. Да? Да. Така, т.е. вие не ги познахте. Добре. Колко време продължи боя върху вас? Половин час ви биха. И тримата ли ви ритаха, биеха си умръци? Единият топли семки и са хили, единият държи, другият бие. Тук Марита с едни чипици, един голям такъв. В корема ви риташе? Корема, поне дед твари. Вие са от ритниците в корема получихте този перитонита, нали така? От тук до тук. Веднага след побоя. Така ли? Да. Да. Добре, имате ли други въпроси, защото ми се струва, че свидетелката е по-наясно, да нека да разпитаме. Да, следен въпрос и повече прокуратурата няма да има въпроси. Вие как познахте, че са полицаи? Разпознахте ли ги? Носеха ли униформи? Бяха ли униформени? Да или не? Да, единият униформен, двамата цивилни.
Да. Да не но представиха ли се за полицаи? Легитимираха ли се? Няма такива спознани. Няма такива легитимации. Просто разбиха ви вратата, влязоха и започнаха да ви бият. Никакво легитимации. Ма старшина ли? Какъв идея да го знае? Ама така подхождат престъпниците, не полицаите. Аз съм учудена дори няма от това въпроси, нещо. Повече, госпожо съдия. Кажете, аз имам Рангов. Само един въпрос към свидетеля. Някакъв предупредителен протокол предоставяха ли ви да подпишете не. Във връзка с... Не, няма такива работи. Нямаше никакъв разговор, направо бой. Да, добре, разбрах ви. Предлагам да приключваме с този свидетел. Да попитаме госпожа Йорданова, сестрата, нали така? Да. Вие веднага ли след това го видяхте, вашия брат? Сега не идваме отгоре. Не, сега съвсем кратко ви питам, спестете откъде идвате, къде отивате, какво сте носили в ръце и как сте били облечени. Веднага ли го видяхте? Къде е визачката? И аз с няколко госпожа крачки отивам до... Така, вижте, моля ви се, искам да ме слушате внимателно, да. Защото хабиме само време за ненужни неща. Веднага след побоя ли го видяхте? Веднага, тъй като как видях полицайите... Беше ли паднал на земята, имаше ли кръв безпомощен? Беше опишете паднал ми го. На земята, заливан с кофичката, тук е целият обезобразен, черен целият, както това палто тук навсякъде, черен. Черен от ритниците. Те са влезли не да го бият, да го убият, това е. И да му вадят очите, да чоплят семки срещу него, когато той не е извършил. Ето толкова. Сега, госпожо Йорданова, да ми кажете, видяхте ли автомобила полицейски ли беше? 0627, полицейска Лада Нива бяла. Така, полицейски избягаха пред очите ни, цивилния полицай мога при всички положения да го разпозная и се качеха на колата ни, мята ми с ръка, те си изфучаха, заминаха. Когато отидохме с линейката бърза помощ, наред с неприятностите, попитах диспетчерката, кажете, нали върви линейка, трябва да са и полицайите тук. И те казаха, те като имат зор да дойдат, ако го спасят. Да. Това е положение. Въпроси имате ли? Няма. Добре, че са дошли. Да, спрете. Достатъчно. Виждам, че имате да кажете много неща, но за съда са важни определени факти. Адвокат Рангел, нямате ли въпроси? Не. Въпросът беше за само така, да кажа, за разпознаването. Добре, че са ще чуем свидетели сега. Още едни свидетели ще видим. Благодаря ви, госпожо Йорданова. Слушайте прокурора какво ви казва. Нека да чуем свидетелите, които са записани на видео. Разпит от прокурора, нали така? Полицаите. Разпознахте ли ги? Можете ли да кажете как се казват, как изглеждат? Двамата униформени, поне са с... Нали имат на главите там. И не мога, но цивилния полицай с завързани очи ще го позная. Защото той две седмици преди това идва тук и аз му казах. Да не обясних му за предните кражби, той каза, той е каза достатъчно, минало. Достатъчно. Какво видяхте? Какво видях? Видях го съборен на земята, залят с вода, видях локвата кръв и локвата вода, видях го черни, като вашите панталони, тук всичко черно и прибит. Самото нанасяне на побоя, видяхте ли го, участието на полицая в нанасянето на побоя? Как да го видя? Не сте видяла. Не съм само го видяла. Само истината изнасяте не е това, което сте чули да. От трето лице. Чух като казва, кажи къде е ризачката. Достатъчно. Госпожо, последен въпрос. Прокуратурата ви поставя като разпитваща орган. В какво състояние беше пострадалия? Пострадалия умираше. Само да ми кажете последно, след като побоя... Три дена, може би, след побоя, имало ли е фушаване на здравословното състояние на пострадалия? Ами... Фушаване има предвид нещо, да се е получило осложнение, да му е станало, да продължило да му е лошо. Ами продължава да му е лошо. Тук с сирците не бяха изчезнали след третия ден. Водих го три пъти на Габрово, съедеме лекар. Колко време си дените и си сирците? О, много време. Колко много? Посочете... колкото си спомнят. Искам да видите кола надолу, дето са изправил. Половин година съм го... Прокурорът ще извърши оглед и ще заснеме да. Веществените доказателства. Отговаряйте да. На въпроса. Да. Синините и кръвоносяданията, за които споменахте да. В свидетелството си, колко време след побоя... 6 месеца след това, тук като и синито, ясно, черното, защото аз го къп, нали, помага му да се уми. Нямам въпроси повече към вас. Видяхте ли как се налага пострадали от полицаите? Не съм. Не сте видял? Нямаше ми бех на това. Видяхте ли безпомощното състояние на пострадалия? Видях. Как го видя? То опишете какво му беше състояние. Ами намерих го и тук, като влязохме портата разбита, легнал и на такова с гелчинка кръп и на с вода
Опишете тялото му, имаше ли синини, нямаше ли? Имаше, тук беше целият кръв, от тук имаше почернело, нямаше и потник. И кайшът бяха му свалили. И аз помъчих да го привличам навътре, то не му е нищо. Какво стана ли? Да, нищо не говори. Не можеше да говори? Да. Рекойта би, кой, никой, не може да каже, но ние ги видяхме полицаите, колата беше нагоре. Видяхте полицаите? Да. А номера, госпожо, предупреждавам ви, а номера на колата 0, видяхте ли? 0627. Да. Метнаха там са кълбаци, те обърнаха тук на бързи и заднаха. Можа да ги видя кой са. Вратата разбитата, видяхте ли? Опишете вратата. Да, видяхте. Няма ключът, няма и той деца копче. Свободна, езикът го няма. Така. Добре, други искания имате ли? Считам, че всички доказателства са събрани, разпитани са свидетелите. Уважаема госпожо, сега нямам доказателствени искания. Предавам да дадете ход по същество на делото. Да, ход по същество. Пледирайте, колеги, съвсем стегнато. Ще кратко, ви помоля. Разбира се, доказаха съдията, безспорно доказателствата по делото. Прокуратурата обаче държи да очертая ясно пред съда и в публично заседание отекчаващите винята обстоятелства по отношение на подсъдимите. Обвиняемите са действали в рамките на службата и възползвайки се демонстративно от служебното си положение. Действията на хулиганство са извършени с изключителна дързост, нагост и неуважение към право ред и обществото. Подсъдимите са действали групово, като преди това са се сговорили да извършат деянията. Подсъдимите са извършили деянията при условията на демонстративно нарушаване на неприкосновеността на частната собственост, влизайки в недвижимия имот на пострадалия, разбивайки входната врата към имота. Действията по причиняване на телесната повреда се характеризират с условия на мъчителност за жертвата, като същите действия са извършени спрямо лице в напреднала възраст, което поради възрастта си не е могло да се защити. Действията по причиняването на телесната повреда извършени при условия на унижение на жертвата и със съзнанието на обвиняемите за вечно господство над неприкосновената личност на пострадалия. Подсъдимите последно са разрушили имущество на пострадалия, входната врата на пострадалия с изключителен цинизъм и вандализъм. Всичко това обуславя налагането на тежко наказание всеки от подсъдимите. Моля ви това да го съобразите, уважаема госпожо съдия. Вечно господство, много ми хареса израза. Те са решили, че са господ над господин Йорданов, за съжаление. Адвокат Рангелов, извинявам се, че си позволи глед. Аз моля да постановите присъда съобразно събраните доказателства. Моите подзащитни не оспорват факта, че служебно са посетили адреса на пострадалото лице в качеството си на полицай и са му предоставили за подписване протокол предупредителен по закона за МВР. Отричат да са извършили лично деянието. Това е вече тяхна лична преценка и право на защита. Имате ли някакво обяснение защо състоянието му било такова? Ами не дават логично обяснение според мен за това състояние и то в краткото време, в което те са присъствали и след това кой евентуално друг може да му причини това състояние. Поради тези факти и обстоятелства, аз лично бих ги посъветвал, ако участват в процеса, да си признаят вината и да пледирам за едно минимално наказание, което да наложите и на тримата. Но с оглед на липсата им като субекти в процеса и аз като техен служебен защитник ви моля да постановите една присъда в долната граница или по-скоро към минимума. Искате, да. Моля да отхвърлите категорично, уважаема госпожо съдия, защитата на подсъдимите. Отекчаващи вината. Добре. Обстоятелства са категорични и обуславят налагането на най-тежко наказание. Благодаря. И аз благодаря. Закривам съдебното заседание. Съдът ще се произнесе с решение. Господин Йорданов, как сте? Не сте добре. Ще седнете сега. Всички да станат, излиза почитаемия съдия Искра Онцова и прокуратурата. Много успешно сериозно обвинение и наистина много е неприятно да има подобни събития. Господин Йорданов, напълно ви съчувствам за това, което ви се е случило. След този тежък процес трябва да си поемем глътка въздух с рекламите по ТВ7, след което ще чуем и решението на съда. Ако имате нужда от помощ за вашия правен случай, не се колебайте да се свържете с екипа на Съда влиза. Ние ще ви помогнем. Гледате единственото сериозно съдебно реалити у нас – Съда влиза. Процеса
преди рекламите беше изключително динамичен, тежък и тягостен. И сега ще видим кулминацията. Решението на съда. Пристав. Всички да станат, влиза почитаемия съдия Искра Онцова и прокуратурата. Съдът обявява присъда в името на народа. Съдът признава Красимир Крумов Никифоров, Петко Маринов Ганчев и Румен Юлианов Върбанов за виновни в това, че при условията на съучастие в качеството си на длъжностни лица, държавни служители към областна дирекция на полицията на МВР, са причинили лека телесна повреда на пострадалия Йордан Йорданов, като превишили властта си при това извършили непристойни действия, грубо нарушаващи обществения ред. Съдът намира и тримата полицаи за виновни по всички повдигнати от прокуратурата обвинения, тъй като вината им е безспорно доказана, нарушаването на обществения ред също и както прокуратурата сполучливо се изрази, и тримата са имали чувството за едно вечно господство над пострадалия, като почти са му причинили, почти до смърт са го довели. Ето защо съдът намира, че следва да наложи наказание по всяко едно от повдигнатите обвинения, като при условията на член 23 от наказателния кодекс налага едно общо наказание, което следва да бъде по една година и 8 месеца лишаване от свобода за всеки един от тримата полицаи, както и всеки един от тях да бъде осъден да заплати на пострадалият Йордан Йорданов за увреждането на неговото здраве по 3000 лева обезщетение или общо сумата от 9000 лева обезщетения за неимуществени вреди. Господин Йорданов, поздравявам ви, че се обърнахте към нашия съд срещу полицията. Закривам съдебното заседание. Останете. Сега много се радвам на това решение. Искам да ви поздравя, че се борите за правата си. Хората ги е страх. Страх ги е от, в подобна ситуация от полицията и от властта. А не би трябвало. Трябва да си отстояваме правата. Тъй като тук е и прокурора, и вие, адвокат Рангел, кажете много накратко, защото имаме около минута, минута и нещо. Какво трябва да правят хора, които попадат в тежката ситуация, да ги бият в полицията? Което се случва, за съжаление. Вие го казахте просто. Най-важното е да не се страхуват. По най-бързия начин да се изваждат съдебно-медицински удостоверения. Значи да първо в съдебно-медицинско удостоверение. Отиват на лекар и го вадат. Най-първата възможност като време. След това да се подадат съответните сигнали, жалби в прокуратурата и в полицията. Да се ангажира адвокат на всяка цена, защото тук трябва да има опитен човек в юридическите процедури, който да застане зад тях. И това са неотложните неща просто. И да не ги е страх. И да не ги е страх, вие го казахте просто. Прокуратурата е доволна от така постановеното решение, намира го за правилно, обосновано, справедливо, съответстващо на извършените деяния, затова няма да протестира решението. Това е най-справедливото решение в Република България. Ясно прокуратурата в своята пледуария очерта едни много така отекчаващи вината обстоятелства, а именно чувството за господство. Това са държавни служители, прокуратурата е отвратена от така извършените деяния и никаква милост. Така би трябвало да бъде и наистина прокуратурата трябва да действа. Но искам да ви попитам. Имам чувството, че прокуратурата често решава, че все пак трябва властта да бъде запазена и защитена и много често е снисходителна към подобните. Това вярно ли е като наблюдение или не е вярно? Това аз го казвам, ама не знаете. Ами, за съжаление сте прав, защото често пъти те работят по едни и същи други случаи, казуси, битови престъпления и така нататък и се познават, особено в малките населени места. В случай, и има връзка. Пъти, в случая накратко, макар да принадлежа към прокуратурата на Република България, моля гражданите да вярват на прокуратурата, не ми харесват действията на предишния прокурор, колега, който преди мен е разследвал случая. Има известна занемереност, но прокуратурата в мое лице извърши качествено всички. Поздравявам ви, прокурор Маринов. В края
Искам да отбележа няколко истини, които може би ще подразнят много от нашите зрители. Но статистически е истина, че нивото на престъпност в България не е много високо в сравнение с много други европейски страни и доста по-ниско от престъпността в големи неевропейски страни. Така че не може да има никакво извинение за полицейско насилие. Освен това, най-вероятното обяснение за неразкриваемост на битовите престъпления е лошата организация, слабата подготовка и най-обикновен мързел на полицаите. Поне в някои случаи. Наистина ли някой очаква, че с побой над заподозрени ще решим този проблем, който се корени в лошата подготовка на доста от разследващите ни органи? Едва ли ще стане с бой? Най-важното е, че поне представителите на закона би трябвало да го спазват такъв, какъвто е. А при нас, в България, боя е забранен. Утре ще ви представим интересен потребителски казус срещу мобилен оператор. Подробностите са смайващи и ще трябва да изчакате до утре, 8 часа сутринта, за да разберете за какво става дума. А сега останете с коментара на съдия Искра Онцова по днешния случай и фактора, който наказва лошите без да ги бие. Фактора Кошлуков. Ако неочаквано ви се случи така, че ви спрат за полицейска проверка, след което ви поканят в близкото районно управление, за да ви направят справка, не подхождайте наивно. Въпреки, че според вас сте чист като момина сълза и нямате никакви причини за притеснение, ще ви дам няколко практични съвета, които в последствие може да се окажат ценни. В случай, че неочаквано ви натоварят в полицейски автомобил, звъннете поне на един близък, за да предупредите къде ви карат. Ако имате доверен адвокат, би било най-разумно да звъннете на него. Така или иначе, непременно се убедете на някой близък, освен това се осведомете къде ви карат. При пристигането си, поискайте отново да се свържете с адвокат, в случай, че върху вас се окаже натиск да подпишете документи, които не разбирате, или да извършите доброволно предаване на вещи, които полицията твърди, че се намират у вас. Ако върху вас бъде упражнено полицейско насилие, изразяващо се в физическа разправа с юмруци, ритници или по друг начин, ще ви посъветвам на излизане от районното да ви посрещне поне един ваш близък, който да се увери с очите си във вашето състояние, тъй като в последствие може да стане най-ценният ви свидетел. Още същия ден трябва да посетите съдебен лекар и да си извадите съдебно-медицинско удостоверение за състоянието, в което се намирате и нанесените телесни увреждания. Непременно не забравяйте на излизане да поискате да ви бъде издаден документ за основанието, поради което сте пребивавали в районното управление, както и времето на влизане и излизане. Полицията често пропуска да предостави на лицето документ за причината, поради която го е задържала. Колкото и абсурдно да ви се струва, твърде възможно е вашият престой дори да не бъде отразен в никакви дневници и входящи и изходящи регистри. Ако ви е съставена заповед за 24-часово задържане, настоявайте да получите екземпляр от същата. Честа практика на полицията е да не ви връчи тази заповед, а да я оформи като връчена при отказ. При това положение, вие няма да знаете нито кой ви е задържал, нито на какво основание, а тези данни ще са ви необходими, ако решите да потърсите защита на нарушените си граждански права. Категорично ви съветвам да обжалвате заповедта за 24-часовото ви задържане, тъй като твърде често този вид документи прикриват полицейския произвол. Срока за обжалване е 14-дневен, но би било добре да го направите възможно по-скоро след излизането ви. Знаете, че можете да намерите правна помощ в нашия телевизионен съд. Нужно е само да ни потърсите на посочените координати. Сега ви пожелавам приятен ден в компанията на TV7.